Има много опасни и различни криминално проявени в областта на тежките престъпления, но в зависимост от това какво са направили, трябва да понесат закономерни последствия. Освен това, онези, които се считат за прекалено опасни, като например серийните убийци, терористите и картелите, трябва да се държат затворени с най-високо ниво на сигурност поради техният високо рисков профил. Трябва да се отбележи, че не всеки затвор има или може да притежава най-високо ниво на охрана. Ето защо често се налага тези високо рискови затворници да бъдат транспортирани под други юрисдикции, както често се случва в Мексико и Съединените щати. В следващото видео ще погледнем над 10 най-строго охранявани затвори в света, които са специално създадени за да охраняват тези опасни индивиди. Номер 10. Федералният затвор Катандувас в Бразилия. В югозападната част на бразилската пустош се намира Катандувският федерален затвор, който в пустошта пробляства с огромните си размери. Огромната крепост с върховна сигурност в нея е последна дестинация за някои от най-опасните криминално проявени. С лимитираните си 208 затворника там, които не са просто крадци, но са безпощадни наркодилъри и убийци и известни нарколидери, като например Бернардиньо Баймар от криминалната организация наречена Червена команда и Маркола, предполагаемият главен мозък на първа капиталистическа команда. Извънредната охрана на Катандувас е много силна и охранява входа и изхода на затвора, което наподобява на американските федерални затвори и тяхната стратегическа охрана на едно супер ниво. Има напреднала технология и архитектурна стратегия за максимален контрол. Екипът е съставен от елитен отряд специалисти. Затворът оперира под безмилостна дисциплина. Затворниците са държани почти изолирани от останалите и под тежка охрана и постоянно наблюдение. Номер 9. Регионален приемен център в Канада. Намира се в покрайнините на района в Квебек, далеч на самотен хълм, част от канадския поправителен център. Този затвор е пример за стратегическо и военно разположение. Хората вътре не са просто типичните затворници. Там са най-опасните им затворници на национално ниво. Това е крепост на хората с голям криминален авторитет и съдържа в себе си само 90 затворника, които са под силно влияние на охрана и контрол между непревземаемите си стени. Това е царство, завладяно от онези, които са напоени с най-мрачните дълбини на престъпността. Между студените стени там е пребивавал Паул Бернардо, известният сериен убиец, който властвал с терор над Ниагарският регион там през 90-те години. Ужасните му дела остават завинаги като наследство между стените на затвора. И това било пример за всички останали, които тепърва щяли да идват в този затвор. Също така небезизвестният Майкъл Уейн Магрей, познат като най-ужасният сериен убиец в Канада, е бил също до живот под строг режим в затвора на центъра. Затворниците там са държани в килиите си по 23 часа в денонощието. Всяко движение е било ескортирано и проверявано много стриктно, за да се намали риска от насилие с други затворници там. Номер 8. Поправителен център Голдберг, Австралия. Зад австралийските слънчеви плажове, живата фауна и известната съвременна сграда на операта Сидни, тежка сянка се проявява под формата на изправителния център Голдберг. Положен в Ню Саут Уелс, това е един от най-строго охраняемите крепости и дом на 740 затворника, които са били определени като най-мрачните нюанси на криминално проявените там. Там е бил и небезизвестният Иван Милот, който са нарекли най-опасният турист страница, който е убил по много ужасен и мъчителен начин своите 7 жертви през 80-те и 90-те години. Стените в този затвор все още го помнят, тъй като е бил до живот там. Също така да не забравяме Карл Уилямс, наркотрафикант и убиец, който бил свързан с убийствата над различни мафиотски банди в Мелбърн, също е бил до живот в него. Неговото царуване с хаотични убийства са свързани с множество изнасилвания, го затварят завинаги в затвора на Голдберг. Затворът е снабден с постоянна охрана и камери с лицево разпознаване, които са разположени навсякъде и се грижат за безопасността там. Посетителите там минават през лицево разпознаване, също така през множество проверки и телесни скенери, както и през проверка за данните. Това показва колко е добър и затегнат контрола в затвора на Голдберг. Номер 7. Флюри-Мерожис, Франция.
Само на няколко часа с автомобил от световно известната емблема на Франция се намира внушителната инфраструктурна сграда, която съдържа собствен свят, недалеч от привлекателната френска столица. Добре дошли в Флюри-Мерожис, най-големият затвор във Франция и Европа, който се разпростира с огромните си 180 хектара площ. Флюри-Мерожис е смразяващ символ за строгост и гордост по лицето на всички европейски държави, а също така има и капацитет за малко над 4000 затворника. Съдържа не просто леко провинени, но и пристанище за много познати лица. Като например всеизвестният Карлос Чакала, венецуелски терорист, който е виновен за бомбени атентати и задържане на заложници през 70-те и 80-те години с повод палестински връзки и основания. Историята на Флюри-Мерожис съдържа в себе си едни много опасни и мрачни хора, като например Асал Абдул Салам, който бил наемен екзекутор през 2015 година в ужасната атака в Париж. Какво прави Флюри-Мерожис толкова строго охраняем затвор? Ами това са огромните и крайни охранителни мерки. Това е крепост и структура, украсена с огромни стени и огради с остра спираловидна телена тело. Постоянно се наблюдава и охранява от въоръжена стража. Всеки вход е огромно мазе с железни чугунени порти. Също така местата за проверки са снабдени с постоянен контрол. Номер 6. JVA, Штутгарт, Стамхейм, Германия. Между натоварената индустриална зона на Штутгарт има ярка сграда, която се отличава от останалите сгради наоколо. И това е сградата на JVA Штутгарт Стамхейм и е определена като най-високо охраняемият затвор в Германия. Тази сграда е създадена и прилича на недостъпна крепост, но има място за най-опасните хора в страната. В нея пребивават малко над 800 затворника. JVA Штутгарт Стамхейм не е просто някаква поправителна институция, а е дом на мъже и жени, които са криминално проявени с ужасни престъпления на най-високо ниво. Сред тях са някои небезизвестни криминално проявени, като например членове на армията на Червеното крило, известна военна група. Хора като Андреас Бадер, Гадуин Инсулин и Жан Карл Разпи, които са били замесени в серия от бомбени атентати, убийства и обири по време на немската есен. Те намериха свободата си, но и оставиха между стените на Штутгарт Стамхейм. Мерките за сигурност в затвора JVA Штутгарт Стамхейм се отличават от тези на другите затвори, но не само заради уникалната си за лицево разпознавана система и камери, но заради това, че затвора е бил построен с много специални архитектурни стени, които ще попречат при евентуален опит за бягство. Това включва безпрозрачни стени, които са разположени навън, и други такива, които ги блокират, което намалява риска за успешен опит и бягство от затвора почти до нулев. Номер 5. HMP, Белмарш, Обединеното кралство. Сгушен в югоизточната част на Лондон по френски стандарт, огромната сграда, отличаваща се с голям контраст от наследството на британците, се намира по волята на нейно величество затвора Белмарш. Затвор с най-високи охранителни стандарти. Убежище за най-опасните и най-търсените хора в Обединеното кралство. Белмарш е с капацитет от над 900 затворника. Онези, които решат да преминат границите от това на британското нормално общество, ще се наложи да стоят на тъмно в този затвор. Галерията на Белмарш включва някои познати на обществото хора, като радикалиста духовник Абу Хамза, познат още със своите огнени проповеди, пробуждайки омраза на расова основа. Също така Стивън Порт, убиец, познат като Рендето Гризли, който другирал жертвите си с опияти, после ги изнасилва и накрая ги убивал. Жертвите са били предимно мъже, което е било отчетено като терор на национално ниво. Но това, което отличава затвора Белмарш, е високото ниво за сигурност там. Това е затвор в самия затвор, конструиран да съдържа в себе си онези, които нарушават закона, дори и онези, които правят това и вътре. Уникална сграда с камери от най-високо ниво и специализирани протоколи за сигурност, осигурявайки постоянно видеонаблюдение за сигурност, което намалява риска за онези, които искат да избягат. Номер 4. Затвора Фучо, Япония. Насред спокойните прекрасни японски пейзажи и колоритна култура в западната част на Токио и преградите там се намира затвора Фучо. Затвор с най-високо ниво за сигурност на национално ниво. Един от най-строго охраняваните затвори в Япония. Със своите невероятни 2000 затворника, Фучо не е просто обикновен затвор, това е огромно място за най-опасните девианти на Япония, които драстично варират от тези в обществената норма и онези с по-тежки престъпления. Стените на този затвор ще помнят завинаги Сутомо Маязаки.
сериен убиец, който разтърси нацията през 80-те години. Също така още един много добре познатият Кийоши Окабо, сериен убиец, който преследвал жени. Държали го в затвора и след това го екзекутирали, като го обесили. Също така в затвора е имало много членове на якудза от висок ранг. Затвора в Учо се отличава с крайните си мерки и механизми за сигурност. Има капсуловани стени с остра като бръснащ мрежа, която ги държи далеч и извън света от другата страна. Имат непоклатима стража, която е готова на всичко, за да ги запази вътре. Номер 3. Черният делфин, Русия. Затвора се намира на огромна територия близо до границата с Казахстан и е заобиколен от други сгради и е пустощ след тях. Черният делфин в Русия е затвор с най-високо ниво за сигурност. Съдържа около 700 затворника. Този затвор не е поправителен център, а крепост, запазена за онези, които са в пререкания с националната сигурност. Това е Александър Пушкин, шахматният убиец, обвинен в 48 убийства. Той споделил, че е имал за цел да убие 60, за да запълни шахматната си дъска. Сергей Цапок, организатор на терористичната банда Fusion Park. Той също намира свободата измежду стените на затвора. Затворниците са под постоянно наблюдение 24/7. Стражи пазят и наблюдават. Охраната измислили своя уникална система за ескортиране, като карат затворниците да се обръщат към стената и така да са лимитирани визуално и ги придвижват в килиите им. Така черният делфин поддържа репутацията си на ниво. Номер 2. Поправителен център Гуантанамао Бей, Куба. В югозападната част на покрайнините на Карибският лазурен бряг се намери институция, отделена от заобикалящата я райска среда. Всеизвестният Карибски бряг е дом на затвора Гуантанамао Бей. Административно е под юрисдикцията на Съединените щати, но географски е разположен на кубинска територия. Глобално стабилен и силно укрепен бастион. Гуантанамо има капацитет за около 800 затворника. Не е просто обикновен затвор, а стратегическо разположен затвор за онези, които нарушават закона и безопасността на глобално ниво. Един от всеизвестните затворници бил Халид Шейх Мухамед, мозъка на атаките и атентати на 9 септември. Халид подценил затвора в Гуантанамао и това му коствало живота. Комплексът е заобиколен от кули за наблюдение с дебела бодлива тел, от които охраната наблюдават наоколо. Имат едни от най-модерните камери за лицево разпознаване и охрана и е невъзможно да се избяга оттам. Географски е изолиран затвор с военноморски сили в океана и заобиколен от вода от трите страни на затвора. И също така минирани зони наоколо. Посетителите са предимно адвокати и представители на Червеният кръст. На проверките за излизане и влизане се правят скрининг, претърсвания, метал-детектори и разпити и се следят изкъсо. Охраната и сигурността тук са на най-високо ниво. Номер 1. ADX Florence Supermax Prison, Съединените американски щати. В грубите покрайнини на Колорадо е издигната сграда с кула, които са завет за американската борба срещу крайната престъпност. Административната максимална сграда, позната още като ADX Florence Supermax Prison, има върховната система за сигурност на затвор в Съединените американски щати. Този бастилион за прилагане на закона има капацитет да лишава от свобода около 490 затворника. Освен това, ADX Florence не е просто затвор с голям капацитет, то е място, от което никой не може да избяга. Дори и най-опасните престъпници не могат да излязат оттам, освен ако не са починали. Някои от всеизвестните имена в този затвор са на Жакуин Ел Капо Гузман. Известна с криминалната си проницателност, успява да избяга от американските затвори, но намира смъртта си в затвора на ADX Florence в опит да избяга и това слага край на кариерата му като беглец от затвори. Ако някой се опита да избяга и бъде хванат, го вкарва за 23 часа на ден в специално направени килии, които зануляват шансовете за напускане на затвора. Тези килии са снабдени с душове и дори и телевизори, което намалява нуждата на затворниците да напускат стаите си. ADX Florence Supermax Prison остава символ за успешните опити да се напусне затвор като този в историята на закона. Тук охраната и видеонаблюдението са на световно ниво, затова води класациите за най-добре охраняван затвор в света.
В свят, в който реда се спречква с хаоса и изпълнението на закона, тези затвори остават непоклатими светци на справедливостта. От Бразилия до Съединените американски щати, те изобразяват всяка нация и нейното безмилостно преследване на закон и ред, подчертавайки последствията и прилагайки ги на онези, които решат да се борят срещу нормите. Ето ни в края на видеото, приятели. Надявам се това видео да ви е харесало. Моля, дайте по един палец нагоре и се абонирайте, ако все още не сте го направили. Също така цъкнете на камбанката, която ще ви информира всеки път, когато качвам нови видеа. Благодаря ви! Чао и до следващия път!